Тук, здравейте на всички, аз съм YOLO Swag Boss и играем новия свет на Minecraft 1.7, мисля. Да, 7.2, 1.7.2. И играта зверско ми лагва, само че ще играем на нея. Не знам защо лагва. Преди на Windows 7 не лагваше толкова. Така. И това е светът. Спаунама при боровчета. Аз така им викам боровчета. И вода. Да. И винаги в Minecraft първото, което трябва да намерим е приятно местенце за къща, където има... What the fuck? Какво е това? What the fuck? Аз не съм ги виждал преди. Прилича на местенци, където животните серат, да. Май се така. Дай те убия, защото искам храна. Стига, спама мишката, да нищо не прави. Така, добре. Така. Не гледайте тото умение items, няма да го използвам изобщо, просто за кеф си го свалих, защото мразима да си намирам къщи и такива работи и просто е така си спама купчета, блокчета и си правя къща тук, правя си замъци и такива работи. И няма да го използвам тото умение items много. Няма да го използвам всъщност хич. Защото този свят го направи, за да мога да снимам на него в новия ми профил в YouTube. Защото искам да имам сабскрайбъри. Да, всеки в YouTube иска да има сабскрайбъри. Всъщност това е идеята на YouTube, да имаш сабскрайбъри, мисля. Не, всъщност идеята в YouTube е да се забавляваш, да снимаш клипове и да се радваш, че си популярен и снимаш клипове. И че те гледат хора. Да. Така... Много време ще стане този клип, защото аз само обикалям и говоря, затова ще позирам докато намеря някакво хубаво местенце за къща. Въпреки че тия местенци са хубави, само че много е мърливо тук. Обичам местенци, където е полянка, има дървчета, обикновени дървчета, не борове. И да има така обикновена трева. Може в другите епизоди да си намеря готин текчър пак, който мога да използвам, въпреки че той е дефалт на най-много кефи от всичките за новите версии. Мога да си построя къща в мината. Не! Не, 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 без мина, без мина, без мина. Без мина, без мина, без мина, без мина. Без мина. Няма да има мина. Просто полянка. Без мини. Няма да има мини. Няма да има мини. Няма да има. Не. Добре. Аре, ето тук няма... Чакай. Чакай. Трябваше да сваля това, трябваше да си дръпна мода за... кажи го да е... Забравя го. Рейс минимал. Да, аз мисля и тук да си построя дома, в ето тук голямата къща. Ще си построя голяма къща. Дай сега си направим няколко блокчета. Аз от доста време не съм играл Minecraft и съм забравил някои неща, затова от време на време ще отивам в Google да търся как се прави нещо, въпреки че за сега обикновените неща не са толкова нужни да гледаш. Ето това. Как се правиш така? Да. Тук ще го оставя. Ще се опитам да оправя проблема. Вие ми кажете как да го оправя, защото аз така и не разбрах как се оправят такива лаговете в Minecraft. Въпреки че като бях с Windows 7, Windows XP, не ми лагваше толкова много. Сигурно, защото не съм се занимал. Фрапса е тъп.
Най-скучното нещо в Майнкрафт е да събираш дърва. Помнете го от мен, от Йола Сладбос. Знаете по именствата. Аре бе, това дърво колко е голямо. Така. Тук може с пръст да го голема малко, примерно и тия дървета ще ги скорма и ще си направя някакво... вече имам стаки. Да си направя една лопата и един меч. Без меч, само лопата. За да мога да изкорма пръста и дърветата. Ето, тук ще събирам пръст, за да може да не пречим на... За да може да не пречим на къщата ми. На знака някакви поредиците от знака. Защото знака прави адски много поредици. И затова... Къде ме читам са пръст? Ето е. Затова да кажем 5-6 епизода. Аре, макс 12 макс, да. Защото Майнкрафта не е толкова всъщност така може да стане, само трябва това дърво да го изкорма тук. Защото Майнкрафт не е чак толкова лесно, просто аз не умея да се развивам много. Примерно не тръгвам по мини да копая, да такова, аз просто се стоя и така и си мразлувам. Така да, влизам в мините все пак, да, влизам, само че не ми е нещо такова забавно. Ако искате ми пишете за някакви мултиплеер с някакви други фората, защото всеки играе Minecraft и League of Legends. League of Legends е тъп. Демек тъп е, когато не го сваниш играта. Иначе ме макефи League of Legends. По странен начин. Така да не е една от любимите ми игри, само че тя ми е топ 100 98. Аре, не 98, 50 така. Защото съм играл много по-тъпи игри от League of Legends. Като World of Warcraft. Това съперничество между League of Legends и World of Warcraft няма да спре със сигурност. Поне аз така мисля. Има хора, които си мислят, че League of Legends е по-добър, World of Warcraft е по-добър или... имаше едни други игри, такива, които приличат на... Smite ли беше? Smite беше вече, да. Smite. Мен предимно кефат игрите, които са first person и не са много такива, не са много като Call of Duty, примерно Open World Games, да. Които не е толкова не трябва постоянно да те бутат да правиш някакви мисии, а просто ти си избираш кога да правиш мисиите. Примерно като GTA, Saints Row, аре, кажу да е Red Dead Redemption. На Xbox аз имам Red Dead Redemption. Добре, дай си пусна на Peaceful, аз така правям. Чакай само, че забравих. Видео настройки. Не беше на видео настройки. Мали, забравя съм. Чакай, майче, тук беше, нали? Чакай само. Чакай. Големина на менюто, частици. Не. Мали, забравих. Ето те. Лесно, нормално, трудно, мирно. Така. Аз така правя. Когато такова. Когато първите няколко... с няколко снеси. Първите няколко вечери, когато още тръгвам да се развивам и си се пускам на Peaceful, защото ме шубе и просто нема кефи така да ма трепат зомбите още първата вечер, когато изобщо не съм си направил къща, гледайте, имам само един такова, имам само... Забравих момето. Пес.
Като за начало ще направя дребничка къщата, само че ще позирам, защото клипа стана много дълъг с League of Legends и тия глупости. Клип. Другите клипове няма толкова много да позирам, само че... Омага, наистина ли? Там си направих къщата, само че ето тук има пълна полянка, където е пълно с цветя и крави. Нищо кара яди. Другия клип ще си направя тук къщата и ще си пренеса всичките глупости тук. Няма да показвам как се места къщата, защото губене на време. Така да дотреп малко крави. Здрасти, крава. И ти здрасти, крава. Крава, извинявай. Само искам да уточня, че в нашето село, понеже живея в село, защото не съм гражданче като вас, които гледате клипа, и в нашето село има крави, но са по-нагоре в селото. Ние живеем тук близо до Родопите, община Родопи, село Билящица, the best село in the world. Всъщност не е the best село in the world, но пак си го убива. Така гадни и... имам 13, кой може да си направиш. Не да са гадни и да са бутат постоянно и да са бият, въпреки че... идея, загубих се. Не, ето там. Не, ето там беше. Готини са. В нашия клас има някъде 3 сигурно, само че тъй като отсъстват и има само 2 или 1. Наистина се загубих, бе. Тук има кокошки. Кокошките показват, че съм близо до нашата дом. До нашата дом, да. Добре го измисля. Как можа да се изгуба, бе? Тук има крави, значи не сме близко. Първи ден в новия свят и трябва да се стара. Браво, Марти. Умът ти е по-малък от малкото ти пръщи на кръка, да. Измисли го се. Не, ето ми е къща! Слава Богу, трябва да си сваля този рейс минимап. Добре. Така, ще си направя един чест и ще го спра токли да сега. Някой друг път Сега сигурно си викате, кога съм си направил това нещо? Карай. Сигурно си викате, то ще направи само 5 клипа и ще са дълги колкото то сигурно е някъде към 10 минути. Аз в VBOX правих сигурно толкова дълги 10 минути, защото като бях с Camtasia 5 или 7 и не можех да... то става даже ден. Добре. Прекрасен завърших за този ден. Господин Мустачко Бачко. И вижте какъв хубава униформа, как костюм има. И има мустаци, да. И благодаря, че гледахте това видео. И до скоро, защото аз не съм Емил Конрад, всъщност аз съм Ярослав Бос.